Къщата музей на Ангел Кънчев е построена в началото на 19 век. Роден дом на революционера Ангел Кънчев, който е верен помощник на Васил Левски при изграждането на вътрешната революционна организация. Ангел Кънчев Ангелов е български революционер, посветил живота си за борбата за освобождение на България. Той е роден през 1850 година в град Тръбна, където прекарва детските си години. Той учи в Тръбненското училище при Петко Рачев Славейков, от когото получава първите уроци по родолюбие. През 1860 година семейството се мести в Русе, а Ангел Кънчев постъпва в Варошкото класно училище. Заради отличния си успех, видни русенци го подпомагат да учи в Болградската българска гимназия. Там той попада в средата на родолюбиви български младежи, а през месец август 1867 година в Белград е създадена Втората българска легия, където Ангел Кънчев се среща с личности като Васил Левски, Панайот Хитов и Любен Каравелов. Започват съвместна работа по създаването на революционни комитети, утвърждаването на вече съществуващите, организирането на проекто Устава и събирането на пари за въстание. Важната задача на касиер Васил Левски дава не на кого да е, а на Ангел Кънчев. В една от мисиите на Ангел Кънчев се отправи за Русе, откъдето по поръчение на Левски трябва да отиде и прокурещ Каравелов и подготви работите за свикване на общо събиране на ПРЦК. На 5 март 1872 година при опит да премине без паспорт в Румъния, Ангел Кънчев се предаде и се самоубил.